Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Добре сте дошли в моята кухня. Днес ще приготвим нещо доста рядко срещано, но много вкусно и което си заслужава да опитате. Ще правим аспик от свински джулан. Имаме свински джулан, около килограм и 300, само месо изчистено. Имаме, това са обрезки, сланинки и кожи от друго свинско месо прясно, което съм изчистил. Трябва да сложим заедно там да се сварят, за да имаме повече желатин и за да имаме повече вкус и малко мазнина, защото джулан е без никаква мазнина. Като помощни продукти ще ползваме тази целина, както модерно сега наричат селари. Корен също от целина ще използваме. Краставички, царевица, моркови, лук маринован, каквото желаете. Всичко може да се сложи, но като му дойде времето. Сега най-важното нещо, което е да сложиме да се вари месото. Ето, драги зрители, виждате как къкъри нашето джуланче. Оставаме го така за час и половина да вари, да се свари. Сложихме вече черния пипер и за филмов лист, доложихме и малко хвойна и сега ще го затворя да се вари. Изминали са малко повече от половин час, откакто вари. Последните 20-25 минути от варенето слагам целината, дръжки и глава заедно да врат. Другите зеленчуци ще сложа мариновани, а не варени. Ето, скъпи приятели, как вече всичко е сварено и сме разделили в отделни съдове. Тук е свинският джулан, който погледнете как добре е сварен, той направо се разпада. Ето така трябва да бъде. Това са сланинки и месца, които са врели вътре, за да стане по-богат. Бульона. Това е чесън, който ще сложим сега, след като стрием. Тук са сварените зеленчуци. Тук са консервираните. Ще добавим още и лук, който в момента няма маринован лук. А най-важното е този бульон, който виждате тук от сварения джулан. Трябва да го оставим навън на студено или в хладилника. Сега навън, като достатъчно студено. Мазнината, която плува отгоре, тя е тънък слой, да се втвърди и да може да я отнемем лесно, за да няма излишна мазнина. Ето го бульона, с който ще залеем аспика. Вече стегнат. Отгоре се отделила мазнината, която сега ще съберем. А отдолу останала вече желираната течност. Тя е желирана, но недостатъчно, така че ще трябва да добавим желатин. Ето ни, скъпи приятели, пред нареждането на аспика. Тук имаме вече нарязани мръвчетите от джулана. Това е бульона, който е прецеден и вече леко поизстинал. Тук имаме нарязани различни зеленчучета, които ще ни служат за аспик. Краставички, чушка, корен от целина, царевица, моркови от туршия, след това мариновани лукчета и домати от туршия. Отделно тук имаме сварена целина, чесън, който сме подготвили да сложим в бульона и малко тлъстинки, които съм отделил от джулана, които също ще бъдат подложка в аспика, защото джулана е много сух. Първото нещо, което трябва да направим, ето вижте, желатина сме го сложили да стегне предварително и сега трябва да го добавим в бульона. Да го разбъркаме, за да може да стегне. Имайте в предвид, че желатина не трябва да се слага в много горещ бульон, защото той после няма да стегне. Ще загуби свойствата. Така, вече е готово. Хубаво е да подправим леко бульона, да сложим малко сол и малко червен пипер и, разбира се, чесъна. След това ще падне на дъното. Ще го разтворим само да отдаде вкуса си в бульона и после ще го оставим да се отседи. Но и да плува да има в бульона, няма лошо, то дори ще бъде красиво. Ето, това е първата сединка, която ще редим. Първо слагаме от джулана. Нареждаме толкова, колкото да покрие дъното. Така, разнасяме го добре. Да покрие плътно дъното, защото това ще е обратната страна на съдинката. Сега слагаме от мазнинките, тук там е, за да се усеща и някаква мазнинка, защото
Джоан е много сух. Сега да сложим малко солчица и малко черен пипер. И започваме да редим най-добре с ръка, да редиме различните зеленчуци. От маринования лук, който е изключително вкусен, така наречения сребърен лук. Да сложим тук малко черен пипер. Сол не, защото има достатъчно солени зеленчуци. Пресипахме от бульона в тази мярна кофичка. Лекичко добавяме от бульона с желатина, в който има чесън. Така, мисля, че това е достатъчно. Оставяме го да изстине. Вече нашия спик е готов. Тук съм приготвил една по-малка формичка от него за дегустация. Така, да го огледаме. Ето виждате, нека да го обърнем от другата страна. Така, вижте как добре се вижда всичко, чушчиците. Така, ето го отстрани. Краставички, всичко се вижда. Сега да го опитаме на вкус. Бистър е, не е мътен. Значи добре сме се справили. Така е. И сега ще си отрежем от него. Виждате в основата, месцето и всичко останало. Много добър вкус, добре насоленост, усещат се освен месото и маринования лук, краставичките, много добре. Успяли сме да се справим. Ако ви е харесал филма, абонирайте се за канала, хубавото предстои. Бъдете живи и здрави!